Религиозна организация, позната като Тракийска църква, кара поклонниците си да доверяват на пасторите си парите, бизнеса и имотите си. Така наречените кардинали диктуват семейните отношения и дори дали можеш да си поставиш ваксини. Според бивши членове на организацията, основателите Стефан и Цветан Гайдаро, известни като Гайд, от десетки години фалшифицират история. Виктория Бояджиева разговаря с потърпевши. Здравей, Вики! Привет. За какви хора става въпрос? Лора, касае се за една затворена общност, в която членовете са насърчавани да се женят помежду си, насърчава се ранната раждаемост, има норма за послушание, има редовни изповеди, които са задължителни, манипулира се информацията в последствие и въпреки всичко това, хората, с които се срещнахме, които са бивши поклонници, са едни високо образовани хора, те са автори на книги, строители, архитекти, актьори, хора, които са с статут в обществото. Всички те са с високи доходи. Това прави впечатление. Някои от тях дойдоха дори с охрана на срещата. Защото са били заплашвани. Да, точно така. Кажи ми, историята е много интересна. Ти си потърсила всички гледни точки по темата, но има един много любопитен момент. Има ли тази организация политически амбиции? Защото като гледах историята, тя малко ми напомняше на нещо, което видяхме като явление в сегашното Народно събрание. Една партия, която изникна като феникс от нищото. Те не крият амбициите си за власт. Те имат канали във всички социални мрежи, от които редовно коментират всички политически събития. Те са опозиция на всичко и на всички. Призовават за негласуване, имат неправителствени организации. Тук не се касае за хора, които вярват в алтернативни идеи. Тук се касае за една схема за влияние, която стъпва и на социално-политическата сцена, и на историческата сцена, културно-историческата и на религиозната. Много интересна история. Гледайте я и си мислете дали ви напомня нещо, което видяхме вече, за формации, които в последствие могат да бъдат евентуално използвани като патерица в следващи народни събрания. Здравейте, обични! Обични от Бога и нашето братство. Не бойте се! Аз бях потърпевш. Аз бях потърпевш. Аз бях потърпевш. Аз бях потърпевш. А за мен това си е изключително вече стройно построен и поддържан култ. Обекта на поклонение в този култ, смело мога да кажа, самото семейство Гайдарски. Известно като Гайд. Те са род от паразити. Те паразитират върху доверието на хората. Ами тая Тракийска църква е секта, разбира се. Един култ така работи динамиката. Опитваш нещо, което е изключително абсурдно. И ако мине, тогава вече разширяваш територията. Манията за величие е похотта да владееш над човешки животи. За колко души става дума? Към 300 човека. Това е Цветан Гайдарски. Още през 90-те години той и брат му Стефан, популярни като братя Гайд, се провъзгласяват за пастори в протестантска църква. Над 30 години по-късно с нас се свързва едно семейство, чието членове вече не се чувстват в безопасност, пресичайки улицата. Тя и той, които са родители на три деца и вече са баба и дядо. Боряна и Тодор Йотови са високообразовани хора, автори на книги. Тя е специалист в областта на финансовата математика, съосновател на компания в сферата на финансовите технологии. Той има издателство за детски книги и основател на фирми в областта на информационната сигурност. Тези хора са бивши членове на така наречената Тракийска църква, наричана от мнозина секта. Когато ние влязохме в това, което в последствие стана Тракийска църква, тогава все още тази общност беше издънка на протестантска църква. И влизането ни в тази общност се случва преди почти 21 години. Тодор и Бояна далеч не са единствените. Но останалите хора не желаят да се показват пред камера с лицата и самоличностите си. Привлякоха ме, тъй като аз съм идеалист. Реално сега си давам сметка, че съм живял като в някаква мъгла. То беше като сваряване в набавен огън. Събиранията се състоят по домовете на хора, които доброволно ги отварят за това. Как протичат? Чрез поделяне на преживявания. Срещите се случват два пъти в седмицата поне. Има много сериозни изисквания за
послушание. А в тази общност от известно време изповедта се постулира като задължителна. Манипулацията се случва чрез много говорене. Примерно той говори по 3 часа. След първия час човекът вече толкова много се натоварва, изморява и изключва, че изключва критичната си мисъл и каквото продължи да му се говори, то директно се налива безкритично и без никаква защита. Кога вашия път се преплете с този на братята Гайд? Само с единия брат се запознах в началото. Бяхме съученици в консерваторията. Още тогава беше агресивен човек. Човек, който сутрин като се събуди, си задава основния въпрос кого ще нападна днес и от кого ще бъде нападна. Като един параноик, който си живее в измислен свят, малко като Дон Кихот. Колко време отделихте вие на тази идея? 40 години. Какво ви държа близо до тези хора 40 години? Тези хора малко по малко се извръщаваха. Първи момент, в който влезете всъщност в култа, ще ви разклатят доверието във всичко и във всички, за да може цялото ви доверие да бъде към тях. Т.е. те са против медицина, против наука, против ваксини, против образователна система. Децата бяха отделени, целият събор се раздели на възрастови групи. Нас се очакваше децата ни да бъдат поверени на младите кардинали, на Светан Гайд синовете, Натанаил и Георги Гайд. Младите трябва да се женят колкото си може по-рано. Сключване на бракове извън общността е нещо, което неминуемо ще доведе до много проблеми в бъдещия ти живот. Изключително преплетени роднински връзки съществуват вече и това прави излизането още по-трудно. Вие в такава ситуация ли сте? Предполагам, че ваши роднини продължават да членуват там. Да, в такава ситуация сме. Нашите деца, понеже ние сме ги родили в период, когато сме били изцяло в тази общност. И всъщност ние сме се опитвали буквално в някакви моменти на сила да ги вкарваме във всички мероприятия, във всички идеи. Семейството ни по някакъв начин е пострадало, било разделено заради това. В последните години се лансираше една фраза, която звучи абсурдно, че всяко мнение е съмнение в волята на кого, на онзи, който се е самопровъзгласил за кардинал. Той е професионалист в манипулациите, самият той си го признава. Аз към външните съм точно като ловец на човеци и ловя според това, което има в тях. Някакъв смисъл съм манипулатор. Да, манипулатор, не измамник, а манипулатор. Чухте самия Цветан Гайд на запис от онлайн обращение към цялата общност. Всички се страхуват, че с някаква, как да кажа, духовна, вербална агресия и насилие постоянно обяснява на хората, примерно, ако имате дете, ще ви каже това дете го дължите на мен. И в един момент, когато това ти се повтори 1000 пъти, ти започваш да се страхуваш, видите ли, че ако напуснеш общността, ще загубиш детето. Тоест, той си присвоява, открадва каквото може да открадне. Като в крайна сметка открадва целият ти живот. Те заплашени ли са по някакъв начин? Хората, които решават да се опълчат и хората, които искат да се отлъчат от всичко това? Заплашени са в следния смисъл, чрез назоваване какъв сатана е този, който излиза, чрез проклети. Тодо е агент. Гнушоти, Бог ще го съди този човек, защото е лъжец. Клеветник. Заявява вече невъзможно. Той си го е прегърнал това тотално. Явно и семейството. Те си ахафи. Това се случва на всеки, който е изгонен. Той е съден като на народен съд. Така нареченият кардинал прави едно апостолско послание. Хиляди лъжи 3 часа минимум, нали, за да може да хване декиш, като човека, жертвата, няма право на защита. Това е точно като народния съд, само че в някакъв духовен вариант. И няма да ми спорите, никой няма да умува дали са агенти или не са агенти на Сатана. Говоря за Сатана. Но да разпознаем Сатана в тези нечисти хора. Случая, говоря за Тодор, конкретно, без никакво съображение. И в момента аз стоя точно този съд. Заедно с вашия дух аз съединявам и с властта, която ми е Господ ми е дал, ги съдя. Видях, че Бог ги е прокълнал. Бог ги е проклял. В
беше шокиращо. Вече година и половина продължават с психически тормоз. Наистина този дом ще се остави пуст. Този дом няма да бъде благословен повече. Господа го смаме и нечестивец. Господа те смаме. Амин. Заплахите, които аз самия получавах, са изключително директни, така в един мутренски маниер, така да се каже. Аз имах инцидент с физическа агресия срещу мен, в който бях предупреден да си затваря устата. Има сигнали към български институции, които са ясни, точно добре аргументирани нарушения по закона за вероисповеданията, отделно нарушения по наказателния кодекс, отделно нарушения по закона за пране на пари. Има вече и частни жалби срещу Цветан Гай. Потърсихме за коментар отговорните институции. Обърнахме се към дирекция вероисповедания на Министерски съвет. Стана ясно, че Тракийска църква е регистрирана като религиозна институция през 2014 година. Своя становище от 13 март 2014 дирекцията е отправила няколко забележки по отношение на текстове от устава на религиозната общност, поради което препоръчва на Софийския градски съд да не регистрира религиозната институция преди отстраняването на спорните текстове. Въпреки отправената препоръка, съдът не се съобрази със становището на дирекцията вероисповедание и регистрира Тракийската църква. Потърсихме и самия Цветан Гайд. Той твърди, че не е в София. Започнаха да идват на брошури така наречените тракийски послания. Така започна подмяната. Но проблема е, че са фалшифицирани неолитни плочки, включително с признаци на умишлени фалшификации, документи, които са всъщност техни творения, са представени за исторически, никъде не присъстват референции. Налице е крупна фалшификация и манипулация на исторически и археологически. Ни няколко паметника от Караново, от Градешници и така нататък. Това са пръстени плочки, на които има едни странни знаци. Та Севан Гай твърдеше, че ги е прочел и че това е всъщност автентичният тракийски език. И че той е ключа вече към разчитането на някакъв ръкопис, който само той го е виждал в главата си. Разбира се, аз се сблъсках с някои прояви на тази тракийска църква и то не къде да е, а на тату, на храма на Орфея, тату, който аз с тези ръце съм го извадил от земята, да се казва. Миналата година отиваме ние рано сутринта да си почваме нашата работа и изведнъж виждаме, че тату, той се вижда отдалече, нали, храма, е претъпкан с хора. И виждаме как там се правят ритуали. Истински ритуали, те са облечени в някакви дрехи като жреци. Направиха го хората, обаче междувременно пристига пазача, който казва: абе, ще ме бият тези хора, не си плащат билета. Все пак там с билет се влиза, нали? Тръгнаха тези хора да излизат, при което ние го питахме: защо не си плащат? Отговорът беше свещената псовня, нали, това нещо. А, били ще ми кажете какво и така нататък и така. Но се оказа, че тези хора, които още са големи идеалисти, не могат да си платят билетчето, което струва 5 лева, там е нещо от сорта, не е някакъв особен билет. И сега тук възниква въпроса.
Това дали просто са хора с развинтата фантазия, меко казано, всъщност може много повече да се каже по тази насока, говорихме за психиатрия преди малко, но според мен не е точно това. За какво се използва тая секта и това учение? Дали, пак казвам, дали то е само някаква идейна база или става дума за комерциални цели? Ако той доверява душата си и духът си, но не доверява парите си, това е абсурд. Тази църква по много хитър начин въвежда препоръчителни десятъци. Една десета от всички твои приходи, една десета от труда ти. Хората дават месечни десятъци в пликове със своето име и месец, за който ги дават. Пликчета с името си трябваше да дават и непълнолетни деца. За какви суми говорим? Шестцифрена сума. Става въпрос за милиони. Когато човек даде принос на Бога, не си търси това, което е дал на Бога, след това ответно какво се случва с него. Но казвам, пред никого не се сърдете, пред никого от вас не дължа отчет как управлявам и средства. Когато религията има финансов резултат, дори според на техния език това се нарича мамонизъм. В прав текст казват, ние не искаме вашето, искаме вас. Ако вие изцяло сте омагьосан от тия хора, те имат и парите, те имат и имотите ви, където да се събират, те имат семействата ви, имат времето ви, имат енергията ви, имат талантите, имат всичко. За мен е човек, който не дава приносите си за Божието дело, не само, че пророците в Стария Завет казват, че той крадец, краде Бога, защото за мен е човек, който не само това е мамонизъм, си крие нещата и не ги принася, но ще го кажа и директно. Това означава, че той няма доверие. Тези приходи не могат да бъдат доказани, защото те предпочитат получаването на пари в брой. Значи аз съм абсолютно убеден и го казвам съвсем отговорно, че там има нарушения, има суми, които дори са в нарушение на закона, който е свързан с пране на пари. Суми се дават над лимитите, които са за дарения. Говорим за големи суми, десетки хиляди на месец събира самата Тракийска църква или събора. По тази тема се допитахме отново до дирекция вероизповедания на Министерски съвет. Необходимо е време на дирекцията да изиска по служебен път от Софийския градски съд устава на вероизповеданието и да направи проверка разписана ли е тази практика. Със сигурност хората със собствени бизнеси и високоплатени професии търсят възможности да бъдат приобщени към общи дружества, където така наречените кардинали да бъдат съдружници, за да управляват, помагат, надзирават. Логиката е, че тъй наречените трима кардинали, те имат духовен взор, който друг не може да постигне и затова е добре те да бъдат съдружници в твоите бизнеси, в твоите начинания. Включително прави се в момента, има инвестиционно дружество, което много хора са повикани да дават, за да участва, за да бъдат уловени, но там отново тримата кардинали имат право на вето. С много по-малък капитал имат право на вето. Те влизат и казват, ние ще ти помогнем и ще вземем 33% или 50% от бизнеса, ще ти помогнем, защото има неща, които ти няма да видиш. И това, заради което също ние говорим, е защото тази манипулация вече отива в своя следващ сезон. Обществено, социално, потенциално политическо влияние. Тези верни, търсещи истината хора са използвани като жив щит. Жив щит срещу изгонените, а след това жив щит лице пред обществото. Има ли политически потенциал неговия проект? Огромен. Като правят политически предавания, ги правят тримата, но двама от тези трима са с други фамилии. И заобщо това е един бутафорен театър, който се разиграва. Все едно става въпрос за, как да кажа, за независима гражданска позиция. Тоест те имат политическа амбиция? Имат. Не само потенциал. Има ги в YouTube, те си имат Българи медия, тяхна си медия. Политическа академия конкретно за политическите неща. Нали, ако Архимед е казал, дайте ми лосо, ще преместя земята, моето мнение е, че ако дадете 3 часа трибуна да говори на Цветан Гайд, той ще в крайна сметка ще ви накара да вярвате, че земята е плоска. Какво са готови да направят хората, които му вярват сляпо? Всичко.